искам от тази трибуна да благодаря на политическите сили по техния размер, които подкрепиха законопроекта. На първо място колегите от ГЕРБ, колегите от Продължаваме промяната Демократична България и колегите от Движението за права и свободи. Това гласуване показва, че в българския парламент има воля, макар и по така наречената бавна писта, важните въпроси, които днес разгледахме, да бъдат решени. Това е историческа възможност. Днескашният дебат показа, че за тази историческа възможност има и така зрялост и експертиза, включително извън тази зала. Тези два месеца, които ни остават до следващото първо четене, ще бъдат използвани за допълнителен дебат, допълнително търсене на съгласие около всички теми, които днес обсъдихме, тъй че днес е един добър ден. И за това искам да ви благодаря на всички. Благодаря ви. Господин, за процедура, заповядайте. Благодаря, господин председател. Искам като Христо Иванов да злоупотребя с процедурата и да изкажа искрените си благодарности към господин Христо Иванов за унизителните благодарности, които изказа към ГЕРБ и към ДПС. Чувствам се морално удовлетворен и овъзмезден след всички глупости, които изприказва точно господин Христо Иванов за нас, след всички неща, които изприказва за Делян Пеевски и за Бойко Борисов, така че аз съм изключително щастлив в личен план от този ден след тази унижителна и жалка благодарствена реч, която вие произнесохте.